Zegt dat ze stokken, die de verlies verbonden. Van? Verlies verbonden in Jezus. Als je ook een boek hebt van de derde, dan is het straks. Zie je ook een boek. Ime to na Isus Hristos. Ime to na Isus Hristos. Sfera vasa. Ima pokrekate ti, spravedenite ti. Jesus, sfera vasa. Primit Tvoje isceljenje, primit Tvoje osvobodjenje. Ja se nisam. Stavaj. Stavaj, ti će ga dati. Vez vas tu. Vez vas tu. Ti će ga dati. Всяка крачка се става по-добре, нали? Давай, само да ние. Какво се случва? Това е по-добре. Чувствам да подобрени благодари на Бога, на нашия спасител. Я се изтичам малко нататък. Давай. Алелуя. Алелуя. Идеш с бастония, за да тичам. Отивай на нивата. Алелуя. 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 Имейте Исус Христос. Вън! Разширените вени да бъдат изцелени. Вън! И шиповете да се стопят. Влез от нея да пусти. Влез от нея да пусти. Алелуя. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Сестра, горещо ли стана? Да. Благодаря ти, Господи. Много топло стана. Я пак тичи да ви кога. Дай, пале мука, да беше освободена. Не само ли сега? Скиорка, скиорка ще ставаш. Алелуя. Взимай се. Айде, давай. Ма бастуна го мали сега вече. Не. Остави го е там, при говоро. Добре ли си се здравеш? По навик се подпира славата. Леко, леко. Не. Кажи, в името на Исус Христос издеше на пуши. Само че няма странични ефекти. Само положителни. Божието слово е полезно. Не е предприятие, друг е полезно. В името на Исус Христос. Нека огъня на Свети Дух да изгори отгоре. Чистина пълно. Не да спаси всичко. В името и кръвта на Исус. Не да спаси да обрат отгоре, но гори остава и дише. Бога, баба, седика. Гори остава и дише, излизат. Вън! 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 Исус Христос! Искаш ли на вънка да се спрати? Вън! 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 Духът на смърт излиза. Вън! Вън! Исус дойде да ни даде живот и да подаде изобилка. Алелуя! А рака дойде да донесе смърт. Изобилен живот. Дойде да донесе живот. Аз много изобилен живот прокламирам. И че има служители, които желаят да служат със силата на Бога. Алелуя! Че има служители, които желаят не просто да бъдат интелигентни, не просто да говорят красиво, но да се движат със силата на Святия Дух и да проповядат. Алелуя! Ставай, Серена. Как си се правя? Много си по-лек. Само на Боже. Добре съм. Добре си. Ай, още една полция. Още една полция. Слава на Бога. Алелуя. Я да видим, кой ми са?